ще приема девиз на Разград по случай 140 години от освобождението на града от османско владичество. Предложението е на инициативен комитет от граждани. В докладната записка с носител кмета на общината, доктор Валентин Василев, е посочено девиза да бъде цитат от писмото на Левски досливенски революционен комитет от 4 април 1872 година, а именно дързост и постоянство. Израза, макар и кратък, е съдържателен и символичен завет на апостола на свободата и е подходящ за вграждане в герба на град Разград, се казва в доклад записка. Освен това, резултатите от публикувана анкета сочат, че цитата от писмото на Васил Левски е подкрепен от над 94% от гласувалите, като не са поступили други предложения за девиз. На тържественото заседание на Общинския съвет на 26 януари ще се гласува още една номинация за почетен граждани на Разград. След писателя Иван Джабаров за удостояване с почетното звание е предложен и маестро Красен Иванов, който е ръководител на Разградската филхармония, професор Димитър Ненов. В докладната записка се посочва, че Красен Иванов има съществен принос за издигането и утвърждаването на престижа на разград в страната и чужбина, като едно от средищата на българската музикална култура, симфонично и хорово изкуство.